Температури от минус 5 до около 32 градуса през октомври. Според метеоролози, времето ще бъде променливо, като след средата на месеца се очакват и слани. Още сега в петък на 6 октомври по преминаващ студен фронт се очакват краткотрайни изолирани превалявания. След това на 9 в понеделник. Междувременно през останалите дни времето ще бъде слънчево и топло за сезона. През второто десетдневие се очаква да има повече дъждовни дни, но ще бъде по-топло от обичайното за месеца. Този октомври очакваме средните месечни температури да бъдат около и над обичайните. Като се очакват максимални стойности от порядъка за различните райони между 27 и 32 градуса, а минимални стойности от 0 до минус 5. През 1952 година са измерени рекордните 35 градуса на 2 октомври.